Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Зинети и съм тук с още едно видео, след само две седмици, нечувано и нехарактерно. Това видео е породено от простия факт, че нямам идея какво друго да снимам. И също така, имам идеи, но по-скоро нямам какво да снимам, тъй като, ако някой помни, в последното видео бях казала, че от доста време съм в някакъв период, в който не чета особено много книги. Сега започнах отново да чета. Надяваме се, че ще продължа в този дух и ще мога да правя видеа по същество вече за книги, тъй като на мен лично ми е странно да снимам бухол, защото никога не знам какво точно да кажа за книгите, когато снимам бухол, но все едно ще започнем. Първата книга, която искам да покажа, също така, тези книги съм ги насъбирала през някакъв много дълъг период от време, малко е унизително колко малко книги съм си купувала последните 2-3 години, но може би всъщност е обратното на унизително, защото това може би показва самоконтрол и финансова отговорност. Първата книга всъщност е книгата, за която ми беше последното видео тук, т.е. ревюто за Hellbent на Leigh Bardugo, Зад прага на ада, мисля, че беше на български, за което някой може отново да ми пише за това, че не помня заглавието, извинявам се, на български се имам предвид. Тъй като има цяло видео за тази книга, няма да се обяснявам много и без това видеото стана много по-дълго, отколкото очаквах, тъй като си мислех, че когато става дума за ревю, ще мога да говоря само максимум 10 минути. Видеото след обработка стана 20 минути, мисля, че бях забравила колко много съм способна да дърдоря на видео сама в стая на някакъв обект, предмет, пред мен. Тази просто я хвърлих най-отгоре, за да може да си продължим с другите, които са подредени горе-долу хронологично, от най-стара към най-нова. Като мисля, че тази е най-старата в тази купчинка от книги. Това е една книга за Art Nouveau. Преди по-малко от година си я купих. Тя е купена като сувенир от Страсбург, Франция. Не съм я чела все още, много бих искала да я прочета. Втора ръка е, просто бяхме видели един щанд за втора ръка книги. И реших да си купя книжка като сувенир от там, за да може да имам нещо друго, с което да си спомням града и изживяването. Не, нали, някакви магнитчета единствено. Опитвам се да намеря някакви красиви снимки, нещо, за да покажа. Изглежда доста интересна. Би ми било интересно да прочета. Реално нямам нищо друго за казване, тъй като не съм я чела. Ето заради това не харесвам много бухол видеа, защото когато особено не съм чела някоя книга, нямам нищо за казване. Когато съм я чела, пък по-скоро мога да направя ревю или пък рап-ъп, да говоря за нея в рап-ъп, обаче хората не харесват ревюта. Обаче хората харесват бухол, така че сме тук днес. Следващата книга всъщност се чета в момента, така че ще мога да кажа малко повече за нея, което ме радва много. Това е Вятърът, духът, дъхът на Андрея Расучано, което най-вероятно произнасям грешно и се извинявам. Но да, в момента я чета, не съм напреднала много, съвсем в началото съм, защото същевременно слушам и една книга на аудио. И съм малко по-напреднала с тази книга, която слушам на аудио, заради това ми е малко по-интересно да отдавам повече време на нея, отколкото на тази, но след като довърша другата на аудио, колко пъти ще кажа на аудио, направо се издразних сама. След като довърша другата, ще си продължа по-сериозно с тази. В тази книга става дума за един баща, който изоставя семейството си по време на режима на Чаушеско в Румъния и бяга извън граница, като се опитва да стигне до САЩ, но самата книга реално не проследява неговото бягство, неговото изоставяне на семейството му, а по-скоро проследява как това изоставяне рефлектира върху семейството му, как му се отразява, как се отразява на жена му, на двете му деца, като книгата реално започва с описание на детството на жената на този мъж, за когото споменах, че бяга извън Румъния, за да може да ни даде, предполагам, малко повече, малко по-дълбок поглед в нейните травми, върху нейния характер и как влияе всичко това на нея в настоящето, когато извън всичко, което е преживяла до сега в детството си, докато е растяла, извън всичко това и мъжът я изоставя с децата й. Още не съм напреднала особено много, може би дори говоря глупости, не съм сигурна, но си мисля, че за това става въпрос в книгата за момента. Защото аз не съм голям фен на анотациите, това не звучи правилно. Аз мисля, че тъги, но не запомням особено много от тях и предпочитам просто да си започна книгата и да видя за какво става въпрос така. Следващата книга вече съм я чела, това е Дом дневен, дом нощен на Ольга Токарчук. Извинения. Реално не знам как точно да опиша тази книга, защото според мен какъвто и да е опит да бъде описан сюжетът ти,
ще се провали, тъй като в тази книга фокусът не трябва да е върху сюжета, не е сюжетът, не е някакви действия, които се развиват и се случват на героите, а по-скоро е проследяване на вътрешния свят на героите, според мен. Много ми хареса, дала съм 5 звезди на тази книга, мисля, че я прочетох миналата година. Забравих да кажа, тази книга и последната, тази румънската, Вятъра, духът, дъхът, бяха купени, мисля, че ги купих миналата година на панаира на книгата, но не знам на кой панаир, може би летния панаир на книгата, нямам идея. Много е добра, много я харесах. Става дума за различна сбирщина от герои и характери в едно малко полско градче, по-скоро село дори. И не бих казала за техния живот, не знам как да го пиша. По-скоро писателката, страх ме е да кажа името ѝ, тъй като го казвам неправилно, сигурна съм. Писателката по-скоро, наистина, както казах преди малко, проследява техния вътрешен свят, тяхната философия, техните изживявания, пречупени през тяхната призма, през тяхната перспектива, през техния поглед. Много добра книга. Просто е като проследяване и анализ на човешкото изживяване и на човека като човек. С гламуча. Какви глупости казах току-що, нямам идея. Не знам дали някой ме разбра изобщо. Следващите две книги ми беше малко трудно да ги изровя, защото вече не се издават в България. Първата книга е Златен син, като другата е Утринна звезда на Пиърс Браун. Като нещо велико, Утринна звезда ми беше подарена на мен от една моя приятелка, след като тя разбра, че си я търся и не я намирам. И не стига, че ми беше подарена, но има и автограф. И е към тази моя приятелка. Не знам как се раздели с такава книга. Невероятно е. Благодаря ти, Елена. Наистина много я ценя тази книга. Освен това, трилогията също много ми хареса. Аз я четох миналото лято. И всъщност имам много хубави спомени, свързани с тази трилогия. Първата не я показвам, защото първата книга я имах от дълго време. Но първата книга е Червен изгрев на Пирс Браун. Да, имах и от дълго време, винаги имах намерение да я чета. Стигнах до нея чак миналата година. Дали са някакъв шедьовър? Не. Но са изключително интересни и забавни книги, според мен. Като казвам забавни, не като ха-ха-ха, забавно, а по-скоро като интересни и забавни за четене. Как да го кажа? Английската дума entertaining е много по-подходяща в случая, но не се сещам на български как точно да го кажа. Добър ден, извинявам се за прекъсването. Исках само да кажа, че тук мисля, че съм търсила думата развлекателна. Развлекателни книги. Почувствах се развлечена, докато ги четях. Да, както казвах, имам някакви много хубави спомени, свързани с тези книги. Не само заради това, че ми е изключително ценна тази, заради това, че е подарък и е такъв подарък. Как може някой да се раздели с книга, в която има автограф? На мен ми е малко неудобно, че я приех, между другото, но много съм благодарна, наистина. Да, четох и миналото лято и ги четох и трите, докато отивахме на море с нашите и просто докато бях на плажа четях, докато бях в колата четях, бях много обсебена. Не знам колко звезди им дадох накрая, мисля, че им дадох по 3 звезди, може съм дала 4 на някоя, нямам идея. Цялата трилогия според мен е за около 3 звезди, както казах, не е някаква перфектна, има си със сигурност недостатъците, но просто са много готини като сюжет и като герои. Следващата книга също ми е подарък, това е Балада за пойни птици, така ли се казва? Балада за пойни птици и змии на Сюзан Колинс. Още не съм я чела, обаче знам за какво става въпрос в нея, заради това, че с човека, който ми подари книгата, всъщност благодаря ти, Дениславе, с човека, който ми подари книгата, ходихме заедно на кино да гледаме този филм, много ми хареса филмът. За книгата съм чувала доста смесени неща, мисля, че доста хора не я харесват. Започнах я, но така и не я довърших, което не знам на какво се дължи. Мисля, че се дължи на това, че отново бях в периода, в който просто ми беше трудно да чета книги. И да, започнах я тогава. Съответно, тя просто от самото начало беше прокълната на това никога да не бъде довършена от моя страна. Но ще си я започна и ще си я прочета някой ден, тъй като ми е интересно как ли изглежда всичко това, което видях на екран в книгата. Според мен ще е доста по-различно да видим гледната точка на президент Сноу вътре в неговата глава, както ще е в тази книга, отколкото да гледаме на филм. Защото в филма, каквото и да правят хората, просто винаги става някакъв по-външен поглед от това да четеш книга, която е написана, нали, от гледната точка на съответния герой. Това имам реално да казвам за нея. Филмът ми хареса доста. Аз много си харесвам Игрите на глада, още от малка. Все още съм си фен и ги гледам редовно. Не съм ги чела книгите особено много пъти. От доста години не съм ги препрочитала. Мисля, че последно ги препрочетох, когато бях доста малка, но филмите ги гледам доста редовно.
Следващите три книги всъщност може да ги покажа преди малко, а не така да оставям тази баладата с дългото име, нали, да оставям нея да ги раздели, но все едно, това всъщност е продължението на Червен изгрев, тези трите книги, които не съм чела още. Те са на английски, поради факта, че в България не са издадени, не знам дали някога ще бъдат, но по-скоро няма да бъдат, защото Червен изгрев не се издава повече, няма я в наличност, така че реших просто да ги поръчам на английски, да си ги имам така. Нямам идея коя е първата. В смисъл, те са продължение на трилогията Червен изгрев, но са малко и като отделна трилогия, но не всъщност. В смисъл, в Червен изгрев трилогията с последната книга Утринна звезда всичко си приключва. Всичко е рапта. Човек може да чете до там. Обаче, след това същите герои, същия свят имаме продължение. Но не знам коя е първата в това продължение. Но да, все едно. Първата, която хванах сега е Iron Gold. След това Dark Age. И тази май със сигурност вече е третата. Lightbringer. Която, както виждате, е тотално различен формат. Но животът е твърде кратък, за да се тревожа вече за такива неща. И имам по-големи проблеми също така. За тези трите нищо реално не мога да кажа, освен че да, продължение на трилогията Червен изгрев. Героите са вече по-пораснали, но е в същия свят и просто конфликти пак, като в първата книга, първа трилогия. Но аз малко забравих да кажа за какво реално е Червен изгрев. Малко презумирах, че всички, които гледат, знаят, не знам защо. Но да, трилогията Червен изгрев е научна фантастика. Действието се развива в Марс. Хората са разделени на различни, как да го нарека, цветове в книгата реално, като някакви касти, като най-ниско в иерархията са червените, те работят под повърхността на Марс, в някакви мини. И главният ни герой получава възможността да не мога да кажа думата, да навлезе, да кажем, да навлезе в света на тези, които са най-високо в йерархията, златните, за да може да извъртят там един преврат и да направят един по-хубав свят. На мен защо ми хареса толкова много тази трилогия? То е защото, да, имаме класическото герой и The Chosen One едва ли не, но всички са много морално сиви герои и всички са на границата, така. Няма само бяло и черно. И зло и добро. Затова много ми харесва. Аз харесвам такива книги. След това е една книжка, която и тя не е художествена, като тази, която беше за Art Nouveau и отново е купена като сувенир от един град. Купена е от Барселона и е книжка за сградите на Гауди. Това е реално, няма много какво да се каже. Аз също бях започнала да я чета, но съм прочела точно няколко страници. Аз не съм особено читател на нехудожествени книги. Много ми се иска да бях. Но просто не съм такъв тип човек, който може да седне да чете нехудожествена книга. Не е хубаво, това знам, но може би защото за образованието ми и след образованието ми, нали, за работа и така нататък, ми се налага и без това да чета толкова много нехудожествени неща, като седна да чета за забава, ми се иска да чета нещо супер измислено, може би. Нямам идея. Ама, да. Има си текст, има си снимки, изглежда интересна. Аз реално я разлистих и някои неща четох, които ми бяха по-така интересни и исках да разбера повече за тях. Готина книжка е, на мен ми хареса корицата доста. И готин град като цяло. Следващите две книги ще ги покажа едновременно. Те бяха за Бъдири. Това са две книги на Стивън Кинг. Като първо ще говоря за тази, тъй като първо започнахме да четем тази. Това е 22 ноември 1963 година, на която дадох 3 звезди. Извинения. Но 3 звезди е добра оценка. А това е Безсъние, която не успях да прочета. Беше... не мислех, че ще е така. В началото не мислех, че ще е така. В началото си мислех, че има потенциал. Реално имаше, но по едно време стана някаква агония за четене. Мисля, че вече на някъде на 70-та страница осъзнах, че нещата не вървят добре. И обаче не знам докъде издържах. 200 и някоя страница. До там някъде издържах, но повече от това не успях. Аз по принцип не изоставям особено книгите, които започвам да чета. Това може би беше лъжа. Не съм сигурна. Не съм сигурна. Но скоро не бях. Или по-скоро, като ги изоставя, не отбелязвам в Goodreads, но подтикнато от моя Buddy Read, който се отбелязва, отбелязах си и аз, че съм я прочела.
но си написах, че беше DNF, в смисъл, че не съм я довършила. Накратко, тъй като тази книга е много голяма, не знам реално накратко как да я обясня, но не знам и на широко как да обясня. И ми мисля, че не съм аз човекът, който ще може да я обясни особено добре. И има един човек там, out there in the world, който ще може да обясни много по-добре от мен за тази книга, но за вас този човек съм аз сега, така че няма какво да се направи по този въпрос. Става дума за главния герой Джейк Епинг, който получава възможността да се върне назад във времето и е натоварен с мисията да спаси Джей Еф Кенеди от това да бъде екзекутиран. Екзекутиран, правилната дума ли е? Прозвуча ми изведнъж много така... Абе, да спре убийството на Кенеди, така да го кажем. И цялата книга проследява това, но и много повече неща. Не е само едно първолинейно, нали, спирам убийството на Кенеди и толкова. Доста интересно, хубаво е. Аз като цяло имам проблем с Стивън Кинг. Не си пасвам особено с него, защото не ми хареса как той пише героите. Иначе измисля готини работи човекът, шантави неща, интересни са. Наистина беше интересна като сюжет, но не си пасвам с героите никак. Никак не се чувствам близка с тях и не мисля, че се дължи на мен този проблем. Мисля, че е виновен Стивън Кинг, защото смятам, че той просто не успява да пише особено развити герои емоционално. Главният му герой е окей. Но особено второстепенните герои там тотално ме губи. А пък в Безсъние става дума за един... ще да кажа един дядо, но ми прозвуча грубо в главата. Но главният герой е на 70 години. Губи жена си и започва да не може да спи особено добре вечер. Като всяка вечер се буди все по-рано и по-рано. И се случват шантави неща. За тази мога да кажа само толкова. Защото аз не стигнах до никъде с тази книга. И нямам идея, всъщност имам идея, но тъй като не съм я прочела аз, нали, какво се случва по-нататък в книгата, имам чувство, че нямам никаква идея и не мога да ви опиша. Просто не мога. Там, докъдето стигнах аз, 250 страници, да кажем, не се случи нищо, освен, че нашия човек се будеше все по-рано и по-рано. Така че, реално, за мен, сюжетът на книгата е това. Тук всъщност сложих три книги, които нямам идея кога съм ги купувала, но знам, че никога не съм ги показвала на канала, което не е трудно да се направи, защото аз не съм правила видео от много дълго време, а преди това не правих особено много book hauls, така че... Но да, едната е Ад на Данте Алигиери. Това издание е доста красиво. Мисля, че беше на Кръг. Да. Да, на издателство Кръг. Много красиво издание. Но няма нещо, което да мога да кажа за тази книга. Реално... Чакайте, че видях доста готина илюстрация. Реално аз си купих това издание заради изданието и готините илюстрации вътре. Готино, да. Бих искала да прочета някой ден. Аз я бях започнала, но наскоро я започнах. Не се дължи на това, че не успява да чета книги, за това, че не продължих да я чета, се дължи на факта, че просто четях други книги точно в този момент, така че тази остана малко на заден план и... В бъдеще бих могла да се завърна към нея, предполагам. Другите две са... Ох, че са тежки. Малко като енциклопедии, по-скоро такива големи книжки, като първата е за изкуството в този филм Spirited Away, който ми е любимият... Ох, майко! Който ми е любимият гибли филм. За тези книги няма нещо особено. Те са да, за изкуството в такива филми. Изключително красива книга. Тя ми е подарък, както и следващата, която ще покажа, която също е от същия тип, но просто за нещо друго. Така. А следващата е за изкуството в... Що ми е пред очите и не мога да го прочета? Full Metal Alchemist. Това аниме ми е едно от най-любимите, още от както бях малка. Също сега, като гледам изкуството, ми се иска да започна да го гледам отново. Трябва да уточня, че не ми е любимо Full Metal Alchemist, а ми е любимо Full Metal Alchemist Brotherhood. Това е важно уточнение според мен за тези, които са гледали и двете или едното, няма значение. Не знам понякога защо говоря, за да говоря. Последните две книги вече, които ще покажа, са най-новите и си ги купих тази седмица, миналата седмица. Вече всичките седмици и дни са ми е така. Но, така, първата е Сивият мъх сияе. Реално не знам почти нищо за тази книга. Тя отново ще бъде за Buddy Read. Беше ми препоръчана, избрана за мен, за да я чета. Само толкова знам, така че след като я прочета, което предполагам ще се случи горе-долу скоро, ще чуете за нея. Планирам видеа за напред. Чухте ли?
Това не мога да го повярвам аз самата дори. И последната книга е Седемте луни на Мали Алмейда. Трябва да гледам за да прочета, защото иначе ще сгреша. Името на писателя, от една страна искам да кажа, защото имам чувство, че е неуважително да откажа да кажа, но също така, ако сгреша тотално, ще е неуважително също. Шехан Карунатилака, да кажем, примерно. Много готина корица, звучи интересна. Сега на момента не мога да ви кажа точно за какво се разказва в нея, а и сега ще прочета анотацията и ще се опитаме. Най-просто казано става дума за човек, който умира и се събужда след убийството си в някаква отвъдна небесна, не знам какво. В момента си измислям малко. Някаква отвъдна канцелария и започва да разследва своето убийство, да разбере какво се е случило. Звучи доста интересна. И защо си я купих? Заради корицата. Аз видях първо корицата, след това прочетох анотацията и си казах, о, звучи интересно, но вече бях възнамерила да си я поръчам и без това, така че може да го направя без да чета анотацията. Както виждате, това да чета анотацията няма никаква полза. Не запомням. А иначе това беше. Всъщност, стана доста по-кратко, отколкото очаквах май видеото, но ето аз, когато е бухол, нямам нищо за разказване. Не мога да си измисля и никога не знам за какво се е разказвало в тези книги и ми е трудно. Дори да знам, ми е трудно. Например, за 22 ноември 1963-та. Тя не е малка книга, има много неща, които мога да ви кажа за нея, но не мога, не знам, не успявам да измисля правилните думи, с които да опиша книгата. Пък когато е ревю, например, за самата книга, защото съм фокусирана само върху тази книга, ми е по-лесно. Или дори когато е рап-ъп, защото навлизайки в рап-ъпа, знам, че ще говоря за сюжета и такива неща по същество. Оф, говоря глупости. Но да. Това беше от мен. Надявам се това видео да ви е харесало. Надявам се, ако не ви е харесало, да правя по-добри видеа в бъдеще и да продължавам да правя видеа, защото ми е забавно. И да, нямам друго заказване. Не знам какво повече мога да кажа. Мисля, че този път наистина мога да кажа, че се видим, когато се видим, защото планирам да има някакво видео. По-скоро не мога да обещая, че ще е скоро. Но аз дори когато качвах редовно, не бях от ютубърите, които качват по едно видео на седмица. Така че... Та-да. Сега трябва да открия начин да направя тъмнел с всички тези книги. Това беше от мен за днес. Надявам се да ви е харесало, както казах вече, и се повтарям. И чао! Мислех, че ще е добра идея така върху масичката до мен да ги подредя, но не излежат чак толкова колкото са. Това е страшно. Едната падна зад мене тук някакси.